Ето бе, хора! Вижте, не се търка! Ей това! Червил на еднорог. Гламс! Първо ще опитам да махна тази лента от лилавото червило. Ето и как изглеждам с гламсчето. Излезна, хора. Ама много ме отне. 2 часа. 2 часа го търках ето така. Ще използваме i9 с този Juicy Bomb. Имам само едно. Ето и той, между другото, има есенс. Ето, хора, вижте как изглеждам с Juicy Bomb-чето. И хора, между другото, тук много викат на филма. Абонирайте се за моя канал, ако не сте се абонирали. Много ви обичам. Чао!